намери някой момиче и не ме в клиниката, точно Потърсихме за мнение доктор Алтан Амин. Той е лекар и е сбъднал мечтата на 62-годишната жена от Русе, въпреки за донори му Потърсихме и официална позиция от центъра в Плевен за акта, написан от Агенцията по трансплантации. Оттам отказаха да разговарят с нас. Където трябва нещо отговорно, ние сме си подали възражение. Акта на клиниката е съставен през май, но от Министерството на здравеопазването още не са се произнесли дали ще се превърне в наказателно постановление. Бившата директорка на Агенцията по трансплантации смята, че е уволнена заради проверката в инвитро центъра. Една от причините, изтъкнати от министъра, беше точно тази. Ами как можах да направиш акт на тази инвитро клиника? Този акт, ако не се беше разшумяло, минава 6 месеца. Министерството не ги санкционира, не прави наказателното постановление и този акт си потулва. Проверените клиники са 6. Само в Плевенската, в други два случая